Трудното ми беше най-първото да науча немски език. След това в семействата, където съм работила, да, имало е някога просто докато опознаем семейството и те нас, но моята координаторка е била винаги до мен. Другото беше, когато трябваше да се прибера и не знаех точно разположението на нощувка и с транспорта, който ще получа, имаме алармен телефон, който винаги се отзовават. Да, те са винаги до нас. Просто, въпреки че сме в чужда страна, ние винаги имаме своите хора до нас.